Здравейте! Днеска ще взимаме Спайк. Така. 13 джемс, нали? Нямам как да го отключа. Но, тук има, защото има 100 кредит. И печелиме Спайк, уважаеми зрители! И това е, братче! Хора, това е просто уникално. Ох, майко. Дали я взема Крол? Не! Всичките съм... този съм Леон, Крол, всичките съм ги използвал. О! Остана. Мисля, от тук избирам Едгар. Boys and Girls имаме вече Спайк. Най-накрая, бе, човек! Пети левел. Пак е нещо. Хора... Добре. Не, този скин е много тъп. Но нищо, сега ще направим няколко победи и това ще бъде иначе за днешния клип. What? За първи път в живота си имам Спайк. Хора. Не. Добре, бе. Пак е добре. Само момент да не ме пребие. Майко! И когато излезе Пулп Спайк, тогава него ще го вземе. Не, човек, толкова си не Спайк, че не му повярвам на думите си. Ама те не ме изстрелят, бе, хора. Оп. Айде. Майко, колко да ми ти бие. Той пък. Ха-ха! Ама убих па аз нея. Айде! Вече, уважаеми зрители, имаме 3 легендарки. Маус. Леле, колко много се радвам, че имам Спайк, бе, човек. Никога не съм го използвал. Това ми е за първи път. Супер. Ого. Хора, просто това е много яко. А иначе хайпара му е много по-силен от който и да е. Оф, човек. Не. Това беше просто уникално. Не. Хора, това е просто уникално. Да ви се пане този герой, който сте го искали винаги. И сега гледайте как всичките са дет. Хора, просто Спайк е много силен. Айде, Спайкчо. Айде, ти си дет.
ми ще го убия, бе, човек? О! Така. Мръсно копеле. Ела тука. Туф. Туф. Айде, лека бълъка. Долен пидас. 1000 коин си искам. Просто това е много яко. Да ви се падне този герой. Вече го казах. Вижте, един Джеймс и един, който играе. Вече имаме 36 бролера. Бой. Не. Аре, бе. Най-накрая. И така, отново се завръщаме в Soul Showdown. Бум. Просто Спайк е уникален. Или трябваше май да си взема Кроу. Не, Кроу трябваше да взема. Туф, бум, шакалака. Не. Бати киловете направиха тия. Оп. И сега на къде е Бепчо? Маняк. Маняк! Това е батите панар. Гледай. Бум! Ай. Суперът ми го уби, бе, човек. Суперът. Бе. О, what? Окей. Вече сме 5 ранг. А в следващия Brawl Pass, хора, ще вземем Едгар точно на. Само да броя кредитите. 1, 2, 3. А не, 2, 3, 4, 5, 6, 7. От начало. Така. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Чак на 46-то ниво, че го вземем. Леле, колко много. Аз па и мисии имам, че си ги пазя за следващия Brawl Pass. И още една игра ще изиграем. И това ще бъде иначе за днешното видео. Така. Хора, просто мечтах си за него. И ето, че го има. Аз на миналия акаунт, ако си спомням, имах почти всичките. Опа. Опа, айде. Бум. Сега да не е възможно. Бум. Охо.
Така. Спайк Чеф. Охо! Това че го оставим. Тур! Тур! Гледайте бати кил сега. Ха-ха! Аз ви казах! Бати якия кил! И така, това ще бъде за днешното видео. И от мене. Чао!